Представете се, Емилиян Дечев, оператор, актьор и авантюрист. Глупости говоря. Значи завършил съм кинорежисура в Нов български университет, но като професия съм се ориентирал да бъда оператор. Може би защото съм темерут и ми е трудно да се разбирам с хората, много по-лесно ми е да се разбирам с техниката. Защо казах и актьор ли? Изкарал съм няколко актьорски курса, защото за мен като оператор също е важно да знам пред камерата актьорите през какво минават. Според мен това ми помага така по-ефективно да общувам с тях, да се нагаждам, ако трябва и да помагам в някакви ситуации. Занимавам се с кино, може би вече към 20 години. Имам заснети над 12 филма игрални, които са били по кината. И така, късометражки, разни клипчета, нормалното. Кой е най-успешният ми филм? Най-успешният ми филм се казва Един грам живот. Той вървеше по кината миналата година и доскоро сега тази година общо целият му рън беше около 6 месеца, което никак не е малко. Защо е най-успешният? Защото по статистиката на бокс офиса Един грам живот беше най-гледаният български филм за 2025 година. Наистина очарователен резултат, но е много емоционален, разказва за много важна тема, много болна тема, той е тежък филм, той е драма. Това са едни деца, които там имат проблеми с наркотиците. Просто филмът успя да достигне до сърцата на зрителите. Кой е най-слабият ми филм? То сега последния филм, който беше доскоро в кината, казва се Вампирите от Норич. То е една комедия, фентази, някакви такива тъпоти. Интересното при него е, че там не участват актьори, участват едни инфлуенсъри. Те хората си свършиха работата, те си имат своята аудитория, но бокс офисът не знам защо беше много слаб на Вампирите. Той лично на мене ми хареса филма, забавен е, интересен е, но може би рекламата беше слаба. Това с рекламата е проблем на продуцента, нали? Аз като оператор съм си свършил работата, имам хубави кадри, заснети и така. На замъка в Равадиново снимахме. Това е много интересна локация. Между другото, имам още един много слаб филм. Това дето се върти зад мене на монитора. Това е трейлърът на Децата на Бендида. Значи, Децата на Бендида, той излезе, мисля, че миналата година, в началото. Имаше много слаб бокс офис. Мисля, че около 20 000 човека. Значи, това за мен е най-интересният филм, който съм снимал. Той е адвенчър, фентази, малко тип Дисни. Дисни от Алиекспрес, нали, защото пак нямахме пари. Но снимахме го първо на едни пиратски кораби, в морето сме снимали. После на един остров там ходихме. То не беше остров, но така е историята. Една богиня там има с едни деца, които развиват едни магически способности. То е много фентази адвенчър, много интересно. Такъв жанр не се прави в България. Явно има защо. Но филмчето наистина беше хубаво. Той е за деца по-скоро. И не знам, защо не го гледаха хората. Просто нямаше реклама според мен и никой не разбра, че го има този филм. Каква е работата? Работата на операторът е да разказва истории. Той трябва да разкаже визията на режисьора върху екрана. И вие може да заснемете най-красивите кадри, но те трябва да бъдат мотивирани. Нали, всяка сцена трябва да се мотивира от историята, която разказвате и от персонажите, които изграждате. От това зависи осветлението, движението на камерата, обективите. Тоест оператора все пак се съобразява и с едни технически параметри, но те винаги са мотивирани от
драматургията. По въпроса с финансирането, значи всички млади творци, оператори, режисьори са се сблъсквали с този проблем, къде трябва да се снима без пари. Поне 2 филма имам пълнометражни, от които не съм взел нито лев. Обаче това в края на деня не е толкова важно. Просто в България пазарът за кино е много малък. Голяма част от продуцентите просто не успяват да финансират филма. Или нещо се губи там покрай спонсорите, но ти просто трябва да вземеш решение. Правиш ли го този филм, макар и за малко пари или за без пари, или не го правиш? Защото ако не направим филм, каква е ползата? Събираме се една група хора, решаваме, че искаме да направим филм и дори с малко средства, просто тук-оттам успяваме да го направим. Сега доколко ще бъде успешен този филм, вече никой не знае. Аз съм имал, както казах, и много успешен филм, и много неуспешни, ама то пък кеф цена няма, бе. Това е бегати професията. Няма друга такава. Техниката първо е важна, после не е важна и накрая пак е важна. Какво имам предвид? В началото на творческия си път, нали, всеки оператор иска да вземе най-скъпата камера и да направи най-яките кадри. Супер, ама това не ти прави историята по-интересна. Не ти привлича зрителя, който така или иначе е разглезен от всекакви скъпи филми, от AI, от не знам си какви неща. Значи ти зрителя с една камера и едни хубави кадри не можеш да го излъжеш. Затова на втория етап вече от развитието си операторът разбира, че неговата камерка е една много малка част от целият процес, от цялото кино. Защото ти трябва да имаш изградена сценография, трябва да имаш костюми, трябва да имаш актьори, които си знаят репликите по възможности и казват вярно, нали? Трябва да имаш един режисьор, който е поставил сцената правилно, интересно, който е написал сценария с силна драматургия, нали? Сценариста също е много по-важен, в пъти по-важен. И така идваме до третия момент, в който ти вече като професионалист разбираш, че определени уреди за определени конкретни неща са важни, защото не можеш да ги замениш. Това са примерно прецизни движения или конкретна камера, която има определен тип сензор, или обективи, които имат определен тип стъкло, дали ще са наморфни, дали ще са с някакво интересно покритие, дали ще са винтич или нещо друго. Тоест имаш едни инструменти, които за конкретния случай просто са ти необходими. И те просто пък са скъпи. Нали, тогава казваш, да, техниката има значение за този конкретен случай, но ти трябва да знаеш защо. Така че това е прогресията. Значи какво беше? Да, важна е, не е важна, важна е. Да, за купуването, значи купуването на техника е полезно, когато техниката не е много скъпа и когато се използва често. Нали. Хубаво е всеки оператор да си има някаква камера, някакви обективи, някакви уредчета, нали, тук-там, да може да си разцъква, да си снима, нали, някакви passion лични проекти. Но когато техниката става много скъпа или нещо, което се използва много рядко, тогава няма никакъв смисъл да се купува, тогава най-добре да се ренти. То така или иначе рентването е проблем на продуцента, не на оператора. А освен това, ти като рентиш различните уреди, така по-лесно може да добиеш опит с тях, вместо да ги купуваш. Дали има разлика между евтини и скъпи продукции? Да, определено има голяма разлика дали ще работиш за скъпи холивудски продукции или за независими български филми. Обаче аз тази разлика няма как да я знам, защото за скъпи продукции никога не съм работил. Да преминем към следващия въпрос за киноиндустрията в България. Киноиндустрията в България е разделена горе-долу на 3 групи. Едната, нали, горе в киноцентъра, това са най-скъпите холивудските филми.
там имат милиони пари, там имат дубльор на стъндъбъла и секретарка, която ти измива ръцете след всеки кадър. Но там, да речем, в един ден се снима една сцена или 5 конкретни кадъра и това е. Нали, самия процес е много по-различен. Другата група това са така вече финансираните български филми, които са финансирани от НФЦ или от НФК. Те обикновено са с бюджет от няколко стотин хиляди до милион, нали, максимум милиони нещо. То не е зле, нали, то пак е нищо в сравнение с холивудските, но тук като за нашите условия е напълно достатъчно. Сега друг е въпросът дали тия филми после стават за гледане, някои от тях не стават, други стават, сега вече зависи от творческия екип. Да, и третата група, разбира се, това са независимите филми, които се правят изцяло с частно финансиране или с никакво финансиране, като моя професионален път така се е преминал през такива независими продукции. Това означава, че аз съм много ефективен в своята работа. С други думи, мога да работя и с много малки бюджети и пак да си ги правя хубави кадрите, няма проблем. Сега вече самия процес на екипа на терена е много по-различен. Обаче то пък има и нещо друго. Когато сте се събрали една група готини хора и имате желание, ентусиазъм и то някак си много по-свободно общуването, много по-приятно. Тоест има един чар в независимите продукции, който в скъпите просто го няма. Да, предпочитам да работя в независимите продукции, ефтините, защото просто е по-голям кефа за мен лично. Какво да прави оператора преди снимки? Преди снимки операторът би могъл да отиде на фитнес, защото после цял ден ще носи някаква тежка камера и ще тича като луд с гимбала. Добре, шегата на страна. Най-важното нещо, което операторът трябва да направи преди снимки, е да си прочете сценарият. Не може да снимаш филм без да си запознат с персонажите, с тяхното развитие, с историята, нали, като цяло. И всяка една сцена, която се снима, тя си има собствена мотивация, има си там някакви взаимодействия. То дет се вика, ти изграждаш осветлението спрямо емоцията на героя. Движението на камерата е мотивирано спрямо драматургията. Така че оператори, дори и осветители, също трябва да четат сценария преди филма. Това е най-важното нещо. Тук няма компромиси с това. Какво да направим с режисьора преди снимките? Така, много е важно с режисьорът преди снимките да седнем и да си ги изговорим всички тези неща, нали, както вече казахме за мотивацията на сцените, но чисто визуално на мене ми е важно той да ми даде визуални референции. По този начин аз вече разбирам той какво има в главата и мога, нали, да му предложа как да го направим да изглежда по сходен начин. Също за мен е много важно режисьора, с който работя, да може да монтира. Това май го казахме вече. Да може да монтира, защото ако режисьорът не може да монтира, той отива на терен, дори да си е написал разкадровката, започва да снима по разкадровката. Просто аз виждам как някои кадри, някои гледни точки започват да му липсват или не могат да се мачнат след това. И вече почва една борба, аз да му обяснявам кое защо, то няма време, нали. Така че режисьора важно е да може да монтира. Хубаво е да може и да снима, защото пък да нямаме спорове там вече за оптика, нали, тук с кой обектив, пък тук камерата какво трябва да направи, нали, той ако знае горе-долу basic stuff, нали, може да ми обясни много по-лесно. Винаги има между режисьор и оператора едно push-pull малко, винаги има един като танц, да го наречем така по-творчески. Нали, единия предлага, другия се съгласява или спори, докато се стигне до най-доброто решение.